konwencjonami. Ebet, Evolution Market Casino, Sportnie Barole i site za online salarnie z Stockholm Dzienny. Dalej gospoda, wszystkie nie pokrapiamy racjonalnej deni, zresztą to z Istruwa. To co na to prawie to jest osobny sponsor na polskie nazwane obo Lidl Bulgaria. Благодарение на Lidl България. Всеки аз, който записва в нашите момчета. Днес записаха вчера и ще запишат до края на турнира. Ще носим по 100 лева на детско и юношеските школи, където се подготвят бъдещите шампиони на България на този подкаст за спорт. Време е сега и играта да продължи. Моля, може да се за нашите гости от на Чехия.